Казват, че изкуствата са 7. Театър, музика, танц, изобразително изкуство, литература, архитектура, кино. Няма да говорим за нито едно от тях. Ще говорим за фотографията. Тя не е изобразително изкуство. Тя е нещо различно. Улавяне на мига в капан, за което хората мечтаят отдавна. От първите дагеротипии, през първия кодък на Джордж Ийстман, през експерименталните фотографии на Ман Рей, когато фотографията става номер 8 в списъка с изкуства, до днес, когато съвременните технологии превръщат осмото изкуство в достояние на милиони хора. Известна е максимата, че една снимка казва повече от 1000 думи. Нека представим някои от хората, които говорят с образи. Фотографът не е задължително да става художник. Защото фотографът като фотограф е някакси по-особена личност и структура, която е далеч по-извисена от така наречения художник, който има много конкретни задачи. Фотография има много различни и разнообразни задачи, които защитава. Практически това, което се случва, става това, когато види на конкретния театър, когато види събитието, преосмисли го или види някаква хрумка, която е различна, но носеща посоката към цялото. Значи, по някакъв път се случва така някакъв малък елемент, разкрива цялото и така. И тези неща обикновено се забелязват от фотографите. Значи, фотографът прави така да се каже, лимитиран образ, т.е. минимализиран, докато художника прави обобщаващ образ. В неговото битие просто така сложени неща. Дори понякога, който ръката изпревари четката, изпревари мисленето, дори тогава той може да създаде нещата, които правят и фотографите, без да го се знава. Някой път движението е една раздвижена абстракция. Значи, тя би могла да се организира по някакъв начин. Тъй като фотографът, за разлика от другите творци, борави с светлини вълни, с кванти, с много абстрактни понятия, които той ги вкарва. По някакъв път дори снима нещо, което смята, че се изплъзнало, не е хванал мига, след това се оказва, че го има. И обратното. Значи, има някакви чисто така неестествени начини, по които се ражда една фотография. Малко казано, като на магия. Говоря за фотографията, която носи онези дълбочини, онази философия, която така след дълго време може да се гледаш и да се наслаждаваш на тази фотография. Така че това, което ти ме попита за... Просто фотографът винаги си е готов да бъде такъв, какъвто трябва да бъде. Музиката е част от фотографията все пак. Музиката, тя е една тишина, една мелодия, по някакъв начин, винаги е част от състоянието на фотографа. Той носи в себе си усещането за състояние. И всъщност най-важното нещо, отивайки на задача или снимайки, той да не загуби това усещане за състояние. Когато снима концерт, когато снима парач, това състояние е усилено още повече. Защото той до някъде е подготвен, т.е. прочелва партитурата на нещата, които се развият в лицата на свирещите или на пеещите, така да се каже. И той остава просто така да се бере с меката четка на обектива, да се бере нещата, които да ги фокусира в матрицата вече или в лентата. Но това е едно такова усещане за допълнение, т.е. аз, както ти казах, може би не само киното ще покрие, ще обвие с пашко фотографията, не само архитектурата, но и музиката. Защото все по-често тези неща се изявяват и изразяват и чрез фотография.
колкото да изглежда абсурдно, но се случва. Да кажем, има един конкурс музиката в Логатива. Има много такива имена, които могат да влязат. Но това нещо си пар екселенс една реалност, т.е. това не би очудил нито един фотограф на никакво ниво. Може да снимаш музика, сега ще кажа много. Понеже говорим за състояние в обществото, някакси този път така ще игнорираме обектива, ще кажем първо за двете репери точки, от които тръгвам, за да впечатли това нещо. Това е точно едно и също време от 9 септември 1944 година и от 10 ноември 1989. Точно тези 25 години, които с автор аз снимам. И се опитвам да сложа снимките една до друга. Така че в тези различни снимки, да кажем, ако вземем тези двете и тук, там, тези, които празнуват 24 май зад библиотеката в градинката, ще съществуват някакви страхотни такива крещящи различия. Това е този период. Значи различията, периодите правят различията в обществото, така да се каже. Фотографите сами ги отразяват. Няма нищо специално в мене. Обичам детството си и така и съм убеден, че съм успял да си го съхраня до сега. И всъщност игрите от детството ми дават така крила и за днешните ми желания и работи, които върша. Така, в процеса на съзряването обаче човек се докосва до едни други сетивни усещания и до едно още по-укриляващо чувство, което е любовта. И практически, когато детството яхне крилата на любовта, изведнъж става нещо щастливо и хубаво, като дете, което е успяло да вдигне своето хвърчило. И аз съм един такъв човек, или поне моят стремеж е да бъда това.